Добре дошли в моя канал. Днес ще разгледаме историята на първите лудници в света. Места, които са били създадени за лечение на психично болни хора. Ще разгледаме методите за лечение, използвани през различните епохи, и ще обсъдим някои теории за бъдещето на психиатрията и грижата за психичното здраве. Пътуването започва още в античността и преминава през средновековието до новите модерни времена. Античността. В древните цивилизации, като тези на Гърция и Рим, психичните заболявания често са били разглеждани като резултат от божествени намеси или наказания. Тогава не е имало специализирани институции за лечение на психично болни пациенти. В много случаи хората с психични проблеми са били оставени на семействата си или затваряни в храмове, където са получавали духовно лечение. Лечението било предимно духовно и включвало ритуали, молитви и жертвоприношения. Пациентите често са подлагани на сън в храмовете с надеждата, че боговете ще им изпратят лечебни сънища. Средновековие. През средновековието психичните заболявания започват да се разглеждат по различен начин. През 8 век в Багдад е основан болничен комплекс, известен като Бимаристан. Той е един от първите документирани медицински заведения, които предоставят грижи за психично болни. В мюсюлманския свят се създават болнични комплекси, където пациентите получават медицинска грижа. Лечението включва употреба на билки, минерални води и музикална терапия. В християнската Европа лечението на психично болни включвало молитви, изгонване на демони и понякога телесни наказания. Епохата на просвещението. През 17 и 18 век с развитието на научната мисъл започват да се появяват и първите специализирани институции за лечение на психично болни в Европа. Един от най-известните примери е Бетлем Роял Хоспитал в Лондон, известен още като Бетлам, основан през 1247 година. Той е първоначално приют, но по-късно става специализирана болница. Бетлем Роял Хоспитал в Лондон става известен с това, че пациентите често били третирани жестоко. Лечението включвало прилагане на студени душове, кръвопускане и връзване. Въпреки това се появяват и по-хуманни подходи. Филип Пинер в Париж премахва веригите на пациентите и въвежда морално лечение, включващо уважение и разбиране. Една от най-старите болници в света, която функционира и до днес, е болницата Света Вартоломей в Лондон, основана през 1123 година. Тя е била и продължава да бъде важен медицински център, който също е имал своя роля в лечението на психично болни през вековете. Модерни времена, 19 и 20 век. С развитието на медицината през 19 век, методите за лечение на психично болни започват да се подобряват. Появяват се нови психиатрични болници, където се използват терапии, като хидротерапия, арт-терапия и трудова терапия. Доктор Джон Коноли в Великобритания въвежда практики за лечение без принудителни средства. През 20 век се развиват нови методи за лечение. Психоаналитичната теория на Зигмунд Фройд революционира разбирането за психичните разстройства. Медикаментозната терапия, включваща антидепресанти, също става широко разпространена. Днес лечението на психичните заболявания включва комбинация от медикаменти, психотерапия, когнитивно-поведенческа терапия и социална подкрепа. Психиатричните болници са модернизирани и предлагат хуманно и ефективно лечение на пациентите. Бъдещето. Какво ни очаква в бъдещето на психиатрията? Нека разгледаме някои от теориите и възможностите. Технологични иновации. С развитието на изкуствения интелект и машинното обучение могат да се създават нови инструменти и терапии, персонализирани спрямо нуждите на пациента. Например, виртуалната реалност може да се използва за терапевтични сесии и експозиционна терапия. Генетични изследвания.
Напредъкът в генетиката може да доведе до по-добро разбиране на биологичните основи на психичните болести и разработване на нови генетични терапии, които да таргетират конкретни гени или мутации. Психоделична терапия. Възраждането на интереса към психоделичните вещества за терапевтични цели могат да предложат нови начини за лечение на тежки психични разстройства, като депресия и посттравматично стресово разстройство. Телемедицина и дигитална терапия. Телемедицината и онлайн терапиите стават все по-популярни, предоставяйки достъп до психиатрична грижа на хора в отдалечени райони или на тези, които не могат да посещават традиционни консултации. Историята на първите лудници и методите на лечение на психично болни ни показва колко далеч сме стигнали в разбирането и грижата за психичното здраве. Бъдещето изглежда обещаващо, с нови технологии и подходи, които ще подобрят качеството на живот на милиони хора. Ще ми бъде интересно да разбера какво вие смятате за бъдещето. Моля, споделете в коментарите. Надявам се това видео да ви е било интересно и информативно. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате нови видеа. Благодаря ви за гледането!